Започвам с разпаковането на адвент календара на Bell Hypoallergenic, натурална полска козметика, която използва почти 100% естествени съставки. Почвам с номер 1. Вече го бях отворила, тъй като просто трябва да се наложи да изтрия памет от телефона. С това е отворено. Ето този Detox Anti-Pollution Face Elixir, като за основа за подгрим. Аз вече го тествах, прави впечатление, че няма абсолютно никакъв аромат. Така че наистина е възможно да е с естествени съставки, както е обявено. Продължавам с номер 2. Само да го намеря. Малко е трудно да се навигира в календара. Ще помоля за търпение. Номер 2 е ето този дълготраен лак за ногти. Много нежно лилаво цветът му. Ще го изпробвам. В принцип много време не съм била на маникюр. Ще пробвам този лак. В едно видео няма да мога да отворя целия календар. Ще има допълнително видео. Номер 3. Една четка за грим. Тук в календара имаше и аксесуари. Малко се е намачкало обаче. Предполагам, че ще се оправи. Продължаваме към нещо по-интересно. Предполагам. Номер 4. Магайте да го намеря. Ето го. Оп. Bright Eyeshadow. Сенки за очи. Беше ми любопитно точно какъв цвят, тъй като нещо като розово е. Пепел от рози. Изглежда. Светъл нюанс, да. Наистина няма никаква миризма. По принцип всичките ми сенки имат някаква миризма. Продължаваме с номер 5. Номер 5 е лип скраб за устни, отново веган продукт. 98% натурални съставки. Това наистина е уникално. Така изглежда. Той има миризма. В момента го пробвам. Разбира се, такава като захар има в него, предполагам. Продължаваме с номер 6. Една спирала за очи. Long and Volume Mascara. Имаше хубави оценки сравнително. Разбира се, трудно е да... Няма как, има някаква миризма, но е по-слабо, колкото по принцип миризмите на спиралите. Продължаваме с номер 7. Може би ще според това видео да не стане прекалено дълго. Номер 7 са тези абсорбиращи такива хартийки, листчета за мазна кожа. Използвала съм на други марки и наистина са много хубави, особено за лятото. Отново веган. Всичко има веган. Отворим и номер 8 и ще видим. Един молив. Само да го извада. Опитвам се.